Windows 12 от Стара Варна или 12 прозореца към миналото. Усещам, че зад прозорец 4 ще се сблъскаме с някаква лудост. О, да! Така наречената велолудост. Края на 19 началото на 20 век. Виждаме реплика на прототипа на велосипеда, наричан тогава дрезина, по името на изобретателя си Карл Драйс, но на френски е звучало дрес. Тази машина за бягане, както я нарича той, е патентована 1818. Първият сгъваем велосипед се появява 1878, а от 1895 е първият лигерат за каране в легнало положение. Велосипедът дава допълнителен вятър в косите и на феминистките. Той е първото механично индивидуално превозно средство и вторият технически продукт в серийно производство. Използване в армията, в полицията, пощенските услуги. В Лондон оборудват велобърза помощ. Произвеждани са и пожарникарски такива. 1920 в Бермуда се возят на велотаксита. Познати са тандем и летящ велосипед, каквото и да значи това. Да не забравяме, че и в цирка можехме да ги видим. Мечките и маймуните се справяха добре. Но първият български велосипед е дело на уста Гено Арабаджията от село Осеновец, Новозагорско, така наречения модел Пени Фартинг. Наричал го е паекът. Отишъл с него на 22 август 1882 на сбор село Езеро. Той е първият велосипедист в България. А по-късно, когато стигнал с велосипеда си чак до Сливен, командирът на 11-ти пехотен полк строил войниците си да видят новото изобретение. Веломанията завладява и Варна. Градското колоездачно дружество е създадено на 1 март 1901 година. Важен аксесуар в униформите им е каскетът. Варненци избират черно-синкав шаек като цвета на морето. По каскетите ще ги познаете. Общината може да печели. 1908 година обявява търг за отдаване на предприемач градската Берия данък от велосипеди, разни видове кола и автомобили. Явно престижен бонус в рекламирането на бизнеса си е било да се заявиш като варненски колоездач. Сладкарница Велико Търново, разкошно мебелирана, където всички колоездачи са добре дошли и обслужени внимателно. А съдържателите на бюфетите Грозд, Червен рак и Съединение, и те заслужили велосипедисти, поканват всички колоездачи от царството, когато имат случай да минат през Варна, да посетят локалите, където ще бъдат услужени най-внимателно и при съвсем намалени цени. Но ние до морето искаме да чуем плясъка на педалите на водното колело. Снимка от 1926 година по море. Явно самоделна конструкция от велосипед с два поплавъка. Вятъра в косите, солени пръски по очите, истинска морска велолудост. Въпрос към варненци. Къде се е намирал колодрумът на Варна? А. В Аспарухово. Б. На мястото на спортна зала. В. В Аксаково. Верният отговор е